помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Две думи мога да ви кажа. Чакаме с Стойчо Младенов как са позициите до утре и след това вече официално може да разговаряме с ръководството на ЦСКА. Господин Томов каза, че господин Младенов, ако напусне, в събота вие ще водите ЦСКА с контролата с Спартак Плевен. Аз ви казвам от моя страна. Господин Томов, който е споделил, той ви е казал от негова страна. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОБ.